Здравейте! Днес ще ви представя новите слънцезащитни блузи от Sea-Bus. Слънцезащитна блуза с качулка Sea-Bus е необходимото облекло за всеки риболовец, който търси надеждна защита от вредните слънчеви лъчи и отлична вентилация, за да се чувства удобно и комфортно край водата. Моделът е изработен от много лека бързо съхнеща полиестерна материя с UPF 50+, който държи хладно в топлото време и осигурява безкомпромисна защита от слънчевото лъчение. Блузата е със стандартна кройка, с мрежести панели от двете страни, с допълнителна вентилация, качулка за оптимална защита на главата и дълги ръкави, които осигуряват нужната защита и за ръцете. Материята позволява бързо отвеждане на влагата от тялото и свобода на движенията по време на продължителен риболовен излет.